Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Marty. Happy birthday to you. От душа те обичаме, целуваме, прегръщаме. Много ни липсваш и искаме, надяваме се час по-скоро да сме заедно. Но сега ти пожелаваме много здраве и да израснеш така стабилно и крепко и с такава скорост, както орехчето наблизо го отсреща, което с теб сме засадили преди 3 години. Чао, тати! Честит рожден ден, Мартенце! Бъди ми много здрав и много щастлив. Каквото и да ти пожелая, все ще бъде малко. Затова ти желая от всичко хубаво на този свят да получиш по много. Обичам те! Марти, и от мене честито, да си жив и здрав, да се радваме още дълги години на успехите ти, а и ти и на нас. Всичко най-хубаво ти желаем и успешно завършене на училището. Честит рожден ден! Желаем ти всичко най-хубаво, да си ми жив и здрав. Чакам те за рождения ти ден. Обичаме те! Честит рожден ден, моето момче! Да си жив и здрав, да успееш да си вземеш дипломата най-накрая, да завършиш тази година и да имаме поводи да си виждаме по-често и ти си идва по-скоро, че трябва вил да правим. Така се оказа. Здраве, щастие, любов и много успехи ти пожелавам. Чао! Happy birthday! Happy birthday! Честит рожден ден, Марти! Айде, готови сте! Айде! Марти, чао! Чао, Марти! Как казвате италианците? Да, happy birthday от нас двете. Пием за твое здраве. Всичко най-добро ти желая. Успех! Ще дойдем в Испания, идваме в Барселона! Хей, Марти! Честит рожден ден, Леля, да си жив и здрав. Пие за твое здраве и много удоволствие. До скоро виждане в Америка. Целувам те, обичам те много. Какво ще пожелаеш на Мартинчо, Васко? Мартинчо, честит рожден ден, жив и здрав, успехи в училището и в, знаеш там, в хубавите неща. Приятно прекарване. We miss you. Честит goddamn рожден ден, Martinho. This greeting was supposed to be from Montreal during an F1 race, but seems like you and I have something in common. We're both barred from a North American country. You the United States and me Canada. So here we go. Happy birthday from South Haven, Michigan. I hope you're doing well. Have a good time, and I'll see you soon. Take care, bud. Честит рожден ден, Мартинчо, да си жив и здрав. Успех при целия ти живот. Много целувки. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Marty. Happy birthday to you. Мартио, честит рожден ден! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Marty. Happy birthday to you. Много поздрави и целувки от всички нас. От Лея, Ради и Сани. Покажи. Честит рожден ден! Пожелавам ти си жив и здрав на първо място. Все така усмихнеш, щастлив и позитивен. Всичко най-хубаво ти пожелавам. Бъди велик и честит рожден ден още веднъж. Честит рожден ден, Марти! Бъди много здрав, много щастлив. Още повече заобиколен от приятели, хора, които обичаш. Ще пия един спрайт за тебе днес.
Take 3. We've only done this 3 times. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Martin, happy birthday to you. You're catching up to us. Love you. Love you, happy birthday. See you soon. Happy birthday, Martin, from Seoul, Korea. It is June and Matt. Bye, ciao. Cheers. I can't wait to see you someday. I know I'm going to see you someday soon. I don't know, maybe 5 years, but it'll happen. Remember your space over here. You don't have to work here anymore. I'm happy you moved on to better things. Hopefully you're going to be, doing a real job soon, and, you'll be able to come over here. But, have a happy birthday. Happy birthday. Love you. Bye-bye. След 3 дни, не толкова далеч от тук, не е много отдавна, също май далеч от тук, да, по-далечко е, се е родил един много симпатичен човек, който аз даже бих казала, че е един от най-любимите ми хора на света. За съжаление, не може да бъда с него след 3 дни, както винаги, както обикновено. Затова Марти, сестра ти е много умна и креативна, реши да направим тези клипчета. Ето виж между другото къде съм аз, в очилата ми може да видиш, аз съм в едно езеро и пълно с лебеди, които издават странни звуци и се гонят. Аз опитам да уча, но не се получава. Нищо де, Марти, искам да ти пожелая първо да завършиш университета, защото това ти е най-важното в момента. След това да се намериш невероятна работа, която да е в Барселона, да останеш там, за да ти идваме на гости. Даже и ние да се преселиме там, като завършим университетите. Не знам кога ще се случи това, но как си да е. Да си много щастлив, да си заограден с невероятни приятели, да мек с нас, с мен. Да имаш много слънчеви лета, да пътуваш много, да отидеш пак в Щатите много скоро, да намериш любовта на живота си и да си безкрайно щастлив. Аз много неща искам да ти пожелая, но не мисля, че хората трябва да ги слушат. Затова, Марти, ще ти кажа, като се видиме. И много те целувам и много те обичам. И те поздравявам с езерото. Ето виж лебедите, колко пред мен ви лебед. Даже се пита един да ме яде. Нищо. Целувки, Марти! 3. Честит рожден ден, Марто! Честит рожден ден, Марто! Да си жив и здрав, да имаш много шестици в училище. Брат, да си жив и здрав. Щастлив съм, че имам приятел като тебе. Да си жив и здрав, Марто! Много щастие, много любов, много успехи и да реализираш първия мост скоро. Честит рожден ден, Марто, жив и здрав, много щастлив и много успешен. Марти, позна ли ме? Честит рожден ден, брато. Обичам те. Мартенце, честит рожден ден, да си жив и здрав. Много обичам, винаги щастлив. Аз те чакам в София. Айде! С една легенда искаме да ти честим рождения ден. Желаем ти щастие и много вдъхновение. Прави всичко със сърцето си и винаги ще бъдеш номер. Марте, честит рожден ден. Бъди здрав, бъди щастлив, бъди свободен, обиколи целия свят или поне каквото е останало от него. На теб не ти остана много за обикаляне.
Пожелавам ти да си безгрижен, да си спокоен, да си ограден винаги от добри приятели. Все пак, ето малък поздрав и от моя скромен гараж. И да ти кажа, много ми се ще да седнем да пием по един спрайт тук някой път. Ето така, за доброто старо време. Много те обичам, много ми липсваш. Пожелавам ти весел празник и до скоро. Здрасти, Марти Парти! Честит рожден ден! Голям да пораснеш! Да си все така прекрасен другар и да си много смел и умен, какъвто ти така или иначе си. Пожелавам ти през тази година да ти се случат най-хубавите неща, за които си мечтал. И не бива да забравяш, че всичко това, което искаме да направим, зависи само и единствено от нас. На днешния ден обаче, единственото, което зависи от теб е да имаш добро настроение и страхотно парти. Надявам се да си изкараш добре и когато се видим в България, да го направим така, както си знаем. А до тогава, знаеш си, бъди здрав и честит рожден ден! Здравей, Марти! Честит рожден ден! Нали не си мислил, че ще забравим? Пожелавам ти цялото щастие на света, много усмивки, много пътувания, които ти донесат страшно много незабравими моменти и една голяма любов, която да изпълва сърцето ти. Чао! Бро, честит рожден ден, да си жив и здрав, яко колова и това е, брат. Брат, ти да знаеш, радвам се, че познавам човек като тебе и съм сигурен, че въобще не съм единствен и всеки човек, който би могъл да те нарече приятел, ще е адски щастлив за цял живот. И... Честит рожден ден, Марто! Пожелавам ти да си все така този готин, точен човек, пич, страхотен човек, който много обичам и вярвам, че ще ми бъде приятел до безкрая. Да се виждаме по-често, дали в Барселона, дали в България, дали в Америка, където и да има по света. Искам да си здрав, да си щастлив, да си успял, да постигнеш мечтите си и да знаеш, че винаги ти пази гръба. Much love, bro, от Барселона. Честит рожден ден, Мунки! Много те обичам и каквото ти пожелая няма да бъде достатъчно, но едно ще ти кажа, всичко идва на време за онзи, който умее да чака. Затова бъди търпелив, вярвай в себе си и ще постигнеш всичко това, за което най-много мечтаеш. Аз ще съм винаги до теб и ще помагам с каквото мога. Пожелавам ти да бъдеш щастлив навсякъде по света, да намериш твоето място, по възможност, ако може да не сме разделени толкова дълго време, защото няма да се отървеш лесно. И какво друго да ти пожелая, освен да си щастлив, защото това най-много би ме зарадвало. За нищо друго не си мечтая, освен ти да бъдеш удовлетворен, ти да бъдеш щастлив и много обичам, което няма нужда да ти го пожелавам, защото всички те обичат, както виждаш толкова много хора, които нямат търпение да те видят. Пожелавам ти да се върнеш в Щатите. Сигурна съм, че това ще се случи в най-скоро време, защото там има толкова хора, които много те обичат и им липсваш. И ти пожелавам да бъдеш все така сърцат, никога да не изгубиш себе си, да запазиш детското в себе си. И ти пожелавам съвсем скоро да се видим. Много те обичам, Мунки, много те обичам. Честит рожден ден! Липсваш ми! Чао!